Днес влизаме в кухнята не на Ада, а в кухнята на Хедо. Там не знам какви кадри, колко кадри ще вкарам, но определено си е интересно и това е за хората, които им е любопитно как работим, какво правим, какво готвим. Цялостният процес не знам дали ще мога да го покажа, но част от моето ежедневие определено ще влезе в кадър. Нека започвам. Една случайна среща. Да, няма случайни срещи. Да, аз съм на работа и тък ми звъни той да ме пита къде си. И аз съм на 2 минути. И сега се виждаме за кратко. Ние сме до другото Хедо. Варя менюто и промотирам по пътя, като видя някой човек. Ето го нашето меню, това предлагаме. Като секта. Да, буквално като В Америка така ни спираха. Чай, хората може да вземат не са да им повярват. Ресторантът се намира точно на центъра на Самоводската чершия, между две сгради, между почтата и един съществен хотел. Ето е Самоводската чершия. И ето тук се намира ресторант. Имаме седмично брънч меню. Тартор, супа за деня, салата с краставици, яйца на очи, готвено местно и готвено посло. Може да се хубава гледка и малко прилича на италиански ресторант. Има селекция вина. Ето го и Боби. Снимате ли? Не знам. Да. Църках при коп ще почна просто. Да. Боби, може ли ключа за склада? Ето. С една каишка. Със свинската опашка, ето. Да. Да. Има ли вътре гелчи? Аз ще ги хвърля пак. Скъса, много добре. Искам да си купя едни филтърчета, където могат да се слагат на камерата. Примерно така, като е много слънчево и сега примерно всичко е супер светло. Пък с това само го слагаш, да и затъмня. Мисли, колко сложим на пушещата за машина. Какво? Душовете. На бивката, шмата, има филтърче. Вярно бе! Има вид, не ги ползвам. Ползвам стари. Вярно, аз ще пробвам. Много е древен. Ама на някои са пластмасове. Може и да не стане. Това е. Сега представяш си да го кача този влог и точно този влог да гръмне много и гледаш Ванката известен в YouTube. И всички питат за Иван. Всички искат да гледат Иван. Ванката ли? Ще знаят кой съм. Ванката. Бъде в раята може да... Да си снимат такива реклами, си снимат. Кой? Бъде в раята. Снимат такива камери. Сериозно ли бе? First person. Откъде нещо да вземем бурканчета за пастет? Има такива. Те са щупени тия. I don't know. Влизал ли си в този музей на илюзиите? 3 пъти. Сериозно? Аз съм от Търново и нито един път не съм влизал в този музей. Какой ти? Бургер хаус. Тук да държиш един приятел между другото. Пешо. Някой. В Америка като живях и хазяйна имаш точно така котка се казваше Барли. Да. Питало ли се те? Те ли? И този беше много мързелив. Разкажи малко на хората къде се намираме. Добре, да спак хулион по революцията. Като издържи с такъв. Аз съм тук. Ти си от Видин. Ето е брутален. Той е касапски. Я ще това долу. Само добре. Аз си. Арти фащам бузи и паста. Направи, ако искаш. Правили от търбан сипско бургер и гледам. Добре.
пастернак, пашинак и панели с морков. Пащарнак. А моркови Моркове е само за магре. И за скариди. А? дядо камерата. Цяло си очень порва, брат. Влизаш във влога. Ма къде е на салфетка? То после ще го сритам на някъде. Super, thank you. And we want French fries like this. Thank you. Чипс имаме ли от спанак? Не. Така. Да, аз гледам. Чипс от спанак. Виж като е под влиянието на емоции как не забелязва древния дебел. Тази роквичка беше с официалния етикет от H&M. И аз се чудих защо на официалния етикет пишеше, че мисля, че 48 евра. Е, с крим. Аз всъщност съм я взела от Second Hand. Хуманата. Хумана. Да живее хумана. Между другото, някой път може да ви взема с мен на Second Hand, за да видите какви неща, като тази готина лятна ленена 100% ленена рокля се намира. За 2 евро. Вътре. Не беше. Не, в хуманата аз нищо. Хуманата нищо не мога да намеря, защото буквално има някакви Защото не буклуци. търси. Не, Защото не има търси. пълни буклуци вътре. Не е вярно. Мога да споря. Ако са букуци, щях сега да съм с тая рокля. Женски има, просто няма мъжки лък. Има. Та свърших работа, ще дойде при мен да ме докара до вкъщи с колата. И да си хапна салатка и сладко. Да, хапнахме, пинахме. Сега да влогна малко и от фитнеса, мисля утре да отида на фитнес. Не знам какви кадри ще вкарам в този влог от кухнята, но все ще има нещо. Айде. Добре, явно нищо няма да се прави днеска, защото първо телефона ми не се пуска. Сложи го да се зарежда, обаче няма никой. Не знам дали от зарядното или от телефона, но често почна да прави някакви проблеми самото зарядно и явно трябва да се купя ново. И на всичко отгоре исках да отида да тренирам, но няма да мога, защото гумата е мека и не може да се тренира. И сега трябва да отида да сменя гумата на колелото. Къде му пресна жега. Смениха гумата, чевам да връщам колелото и отиваме на работа. Днес каквото и да планувам, нищо не се получава, исках да изляза да тренирам с колелото сутринта, обаче гумата беше спукана. След това отидох на работа и нямаше никаква работа и просто нямаше смисъл да се стои. Сега се прибирам поне. Мисля да отидем на класическата музика на летния театър в Велико Търново и мисля така да завърши влога. Ако ви харесва, харесайте, коментирайте и се абонирайте за канала.